2016 за мен започна така. Между другото има тупка в тавана. Днешното видео, както сте разбрали от заглавието, да ти оправиха малко. Крамичките да пазиш. Крамичките да пазиш. И сега е време за любимият ми момент от цялото видео. През тази година също така се смях много, наистина много. Това е малко трудно. Да, е факт. Здравейте хора! Здравейте хора! Здравейте хора! Здравейте хора! Здравейте хора! Добре. Време е да обработваме видеото. Е ужасно. Тати ми звъни. По случай годишнината, първата годишнина на каналът ми. Точно сега ли? Спря. Не. Кой ги снимаш? И по случай първата годишнина на канала ми, днешното видео също. Сериозно. Здравейте хора! Здравейте хора! Между двете има разлика, нали? Тази година за мен беше уникална, тази година за мен беше просто невероятна и наистина мога да кажа, че тази година беше една от най-хубавите, които някога съм имала. Аз не съм живяла доста, само на 13 съм, почти на 14, за което не се хваля, защото като цяло колкото по-голям ставаш, толкова повече задължения имаш и за толкова повече неща дава да се грижиш, така че не мисля, че по някакъв начин се радвам, но все пак се радвам, че ми идва рождения ден, което е нещо със сигурност хубаво. В момента не ме виждате и не знаете, че в момента се чувствам много благодарна за всеки, който е направил годината ми невероятна и не мисля, че ще тагвам хора, които са направили такава, но те надявам се да знаят кои са. Наистина се надявам да знаят кои са. И всъщност искам да ви кажа, че по принцип имате цяла година да живеете. Имате години напред да живеете, да промените всичко, което не харесвате в себе си, всичко, което не харесвате около себе си, така че имате 2017. Имате 2017 да живеете и да промените абсолютно всичко, което не харесвате, така че просто спрете да се оплаквате и променете всичко към по-добро, защото знам, че вие можете. И вие знаете, че вие можете. Така че се надявам поне да ви вдъхна малко кураж и увереност. През 2017 направете неща, които даже вие не сте очаквали от себе си. През 2017 направете неща, за които сте готови. Направете неща, които със сигурност ще ви зарадват и ще зарадват околните, близките ви. И като цяло ще направят и вас горди и щастливи от работата си и от себе си. Така че през 2017 направете доста неща, които искате да направите. Направете неща, които вас ще ви удовлетворят и които ще ви накарат да се усмихнете и да станете малко по-щастливи от преди. Това беше мисията на живота.